Сатана играе различни трикове, за да попречи на Божието дело, но ние знаем, че когато сме с Бога, няма от кого да се страхуваме. И това ми напомня за един епизод в моя живот, когато не бях вярващ и пътувах с зет ми веднъж с колата и той много добър механик, винаги се оправя само колата и тя често се поврежда, защото беше стара. И отново колата спря и той проверява всичко, казва, всичко е наред с колата, обаче не може да запали. И аз казвам и тогава какво правим? Викаме помощ. А, не вика. Това вика е просто дявола. Той се опитва тук да ни попречи. И викам, това звучи сериозно. Ти вярваш в Бога, пък нещо така, не виждам да се притесняваш. Ми да, вика, защото и сега ще се помолим и проблема ще се реши. И викам, добре, действай там, виж, ти си знаеш, нали? Аз не вярвам в Бога, така че ти се оправи там с твоя Бог, с твоя дявол. Човек се помоли, колата тръгна. И аз си пътувам, аз Бог не вярвам. Минаха, не знам, може би 15-20 години. Когато бях в мисионската школа, трябваше да издържим изпита и ние, мисионерите, трябваше да организираме сами здравно изложение в близкото градче. И аз като доктор с една медицинска сестра трябваше да съм на онази станция, където се измерват теглото, колко ви е процента на мазнините, с ония специални кантарчета, дето ви измерват колко вода, колко кокали имате и така нататък. Предния ден бяхме направили пробно изложение. Всичко работеше 6. Батериите работиха, всичко беше от игла до конец. Започваме с първата пациентка. Кантара не работи. Аз сме два кантара. Викам, нищо, имаме два кантара. Пробваме резервния кантар. Не. Няма проблем, имаме резервни батерии. Сменяме батериите. Нищо. Само мери теглото, обаче не иска да каже колко е мазнината, колко е водата. А пък трябва да попълваме там табличката. Обаждаме се на нашите ръководители, викат, няма проблем. Имаме още два чисто нови кантара, вадим ги от кашоните и ви ги даваме. Вадим ги, обаче те са нагласени в някакви унци, в някакви паунди, инчове, ярдове и не можахме да ги превключим на килограми. И тогава се сетих за зет ми и за колата. Викам, а това викам е просто дявола, бе, дай да не се притесняваме. Хората вече са в паника, опашката вече са натрупа, ние сме на първата станция, хората се оплакват, какво става тук, нали, нещо ще правите, пък нищо не правите. И спокойно, отиваме сега тук в една стаичка и даже моите колеги викам, ти мислиш ли, че така ще се оправят нещата. Викам, аз знам, че така ще се оправят нещата. Айде да се помолим. Коленичихме и се помолихме. И докато се молихме, просто Бог ми даде един такъв съвет. Мерим само теглото и коремната обиколка, защото това е, което накрая се вкарва в компютъра. Колко им е там водата, мазнината, не е толкова важно. И просто така решихме. И така направихме, експото мина чудесно, имаше евангелизация, хора се кръстиха. На другия ден всички кантари работиха идеално. Така че когато Сатана се опитва да прави някои неща, ние знаем, че нашия Бог няма проблеми да се справи с него. Когато е наша грешката, разбира се, трябва да си я признаем, да си я изповядаме, да помолим за прошка и Бог да поправи стореното от нас. А пък когато нещата се случват, защото Бог ги прави, тогава нещата са сериозни. Защото това е най-честата причина на нас нещо да не ни е наред. Бог не ни наказва. Той е добрият пастир, който с овчарската гега хваща
овцата за руното, точно преди да падне в пропастта и започва да я дърпа, макар че тя се опитва да скочи. Но този процес понякога е доста болезнен, когато те дърпат и ти скубят руното. Моето руно вече е отскубано от много дърпане. Днеска исках да ви говоря за четирите етапа на неделния закон. Обаче се отказах. Тая сутрин се помолих и Бог реши, че не е това, което иска да чуете. Ще ги прочетете в духа на пророчеството. Днеска ми се иска да ви говоря за любовта. Много пациенти, които преглеждам, имат странни заболявания. Като им гледа човек изследванията, като им гледа и начина на живот, може да се открие какво точно не им е наред. Защо ги боли, защо имат някакъв проблем. И аз им задавам следния въпрос. Мислиш ли, че може би твоето заболяване се дължи на липса на любов? Получавам най-различни отговори. Някои започват да плачат, други да се смеят, други нищо не казват, започват да мълчат и да мислят. Други казват, не, аз не смятам, че страдам от липса на любов, тъй като аз съм заобграден с хора, най-често това са жени, заобграден съм от хора, които ме обичат, аз определено не страдам от липса на любов. И тогава задавам следния въпрос. Или по-точно задавам следното упражнение. Вие може да го направите точно сега. Представете си един човек, когато познавате, който през повечето време, когато го срещате, е усмихнат. Весел, жизнерадостен, пълен с енергия. И като че ли на този човек нищо лошо не му се случва. А то му се случват работи, или и се случват работи, но тези хора сякаш винаги са усмихнати и каквито и проблеми да имат, това не ги събаря. Познавате ли такъв човек? Да. Има една друга група хора и вие сигурно познавате поне един такъв човек, който усмивката му е винаги така надолу. Вечно намръщен, винаги недоволен, винаги се оплаква, все нещо не е наред. Имате ли познати, които са от този тип? Така. Значи, да кажем, че първият човек, този усмихнати, ще го кръстим човека А, а този тъжния ще го кръстим човека Б. Нали така? Сега ви задавам следния въпрос. Човек А, този усмихнатия, това човек, който обича да дава любов ли е, или човек, който очаква да получи любов от другите хора около себе си? Ама при всички ли е така? Защото сте различни хора, познавате различни хора. Всички ли единодушно казват, че това е такъв човек? А какво да кажем за човека Б, който не се усмихваше? Той е какъв човек? Който очаква другите? Ами тогава, логично ли е да си кажем, че добре да посъветваме този тъжния човек да стане усмихнат като другия, като промени отношението си към другите хора и вместо да очакват те да го обичат и да му дават любов, той да се опита да обича тях и да им дава любов. Има ли смисъл да дадем такъв съвет? Има, нали? Е, да, обаче следващия въпрос е и добре, и как да го направя това нещо? Много е трудно, особено когато си прекарал целия си живот
по другия начин. Както е много трудно, започнеш да едеш броколи или брюкселско зеле, след като никога не си ял в живота си, или тофу. И аз сега ще се опитам да ви обясня как това може да се постигне. Защото не е лесно и аз все още не съм го постигнал в моя живот. Аз съм преживял много в моя духовен растеж и все още съм в началото. Но ще тръгнем от това, когато човек се роди, през какви етапи преминава на неговото психоемоционално развитие. Това е теория, която е основана на наблюденията на много психолози. Не е моя теория. Тя е комбинация от няколко теории на хора, които са правили тези наблюдения. Тя се основава на принципа, че на всеки етап от нашето психоемоционално развитие ние научаваме някакво умение в това как да общуваме с останалите хора. И на всеки от тези етапи ние разрешаваме някакъв конфликт, който ни помага да придобием това умение. За тези, които се записват, могат да си направят една табличка. В лявата графа да напишат конфликт за разрешаване. В дясната да напишат умение, което трябва да придобием. И започваме с първата възраст от 0 до 18 месеца. Първите 18 месеца от нашия живот, като тези етапи са много условни, не са стриктни. Конфликтът, който обикновено разрешаваме в тази възраст, това е между доверието и недоверието. А умението, което е добре да придобием, е умението да се надяваме. Когато едно бебе расте в една среда на любов между двамата родители, когато то чувства любовта на тези родители, то може след това да я възпроизведе, когато стане възрастен, без да си спомне нищо от това, което му се е случило. И когато този конфликт не се разреши достатъчно успешно, човек минава в една от двете крайности или става прекалено подозрителен и не умее да дава кредит на доверие на никого. Това е това безусловно доверие, което даваме на някой непознат. Срещаме някой и като каже, аз казвам ангел, ние му вярваме, че се казва ангел. Като каже, че съм на 58 години, викат, да, сигурно си на 58. Като каже, дай 5 лева, утре ще ги върна. Почваш да си мислиш, да дам или не. Има хора, които пък стават малко параноични и никога на никого не вярват за нищо, дори най-близките си, когато не са разрешили този конфликт. Има пък една друга категория хора, които изпадат в другата крайност, вярват на всички за всичко и много често остават излъгани и разочаровани. Пак казвам, тези неща са условни и има изключения, разбира се, както от всяко правило. В следващата възраст, между 1,5 и 3 години, ние разрешаваме конфликта между нашата независимост и чувството за срам и чувството за съмнение. Качеството, което придобиваме в тази възраст, е силата на нашата воля. Ако едно дете
бъде оставено на свобода в тази си възраст, то развива едно силно чувство на силна воля. И няма съмнение за това какво иска. И става независимо от другите хора. Открива, че те не са част от него. И че то трябва само да се занимава с някои неща. Научава се, че в този живот има правила. Че трябва да се спазва някакъв ред. И се научава на самоконтрол. Когато обаче конфликта не се разреши правилно, когато детето расте в една нездрава среда, в болнична среда, в сиропиталище, в семейство, в което има конфликти, този конфликт остава неразрешен и човек трудно става независим. Той започва да зависи емоционално от други хора. Той започва да се съмнява в себе си, в другите, трудно взема решения и лесно започва да се срамува. Особено когато на това дете му се казва, тук не пипай, това не дей прави, стой там, не мърдай, ще се удариш, ще се окапеш. Когато непрекъснато го спират, то не може да развие една силна воля. Така може да се каже, ние му пречупваме волята твърде рано, която му липсва после за цял живот. Следващата възраст между 3 и 7 години, която пак казвам е много условна, имаме един конфликт, който трябва да разрешим между това да имаме инициатива, т.е. да предприемаме неща, тази сила на волята, която сме придобили, вече да я канализираме в нещо, което има някаква цел. А на другия полюс се намира чувство за вина и чувство за неадекватност. Качествата, които добиваме тогава, това е да имаме цел. Да имаме цел в живота, да имаме краткосрочни, дългосрочни цели. Тогава се учим, че съществуват пари, че може да търгуваме с неща, ставаме много добри манипулатори. Ако така направят родителите, аз пък така ще направя. И децата са много добри манипулатори, ако вече не сте забелязали. Децата се учат да имитират. Те повтарят това, което правят родителите им, като здравословните навици, като това да се молят, като това да псуват и така нататък. Те започват да си мислят, че това, което правят родителите, е позволено и на мен. Естествено, в тази възраст, когато не се разреши конфликта, човек много лесно придобива чувство за вина, чувства се неадекватен, опитва се да се скрие, да избяга. И губи чувството за инициатива, чувството за цел в живота и се остава другите да го водят, защото се страхуват отговорност. В следващата възраст, между 7 и 12 години, ние разрешаваме конфликта между това да сме продуктивни и да имаме комплекс за малоценност. Как разрешаваме конфликтите във всеки един от тези етапи, зависи от това как сме разрешили конфликтите в предишните етапи. А качеството, което искаме да придобием, това е да бъдем компетентни. Тук децата се учат на технически умения. Момиченцата се учат да шият, да готвят и други такива неща. Момченцата се учат да си поправят велосипедите, да си поправят телефоните и компютрите и други такива неща. Но когато конфликта остане неразрешен, ние оставаме с това чувство за малоценност, което ни остава за цял живот, което понякога свръхкомпенсираме, като ставаме прекалено амбициозни или пък
На всеки конфликт реагираме с свиване в черупката си, като считаме другия за по-горен, което е благословение, защото Библията също пише, че трябва да считаме другия за по-горен. Но понякога хората се чувстват обезценени по рождение. И ние казахме вече, че Бог не създава боклуци, Бог създава само шедьоври. И всеки един е Божие дете, син или дъщеря, нали така? Бог няма внуци. Има само дъщери и синове. Бог цар ли? Някой може би не е чувал, че Бог е цар. Цар ли? А как се казват децата на царете? Когато срещнете някой човек с комплекс за малоценност, му напомнете това. Че той или тя е принц или принцеса и никой не може да му отнеме или да й отнеме това право. Стигаме до пубертета от 12 нататък. Не казвам до кога, защото някой още сме в него. Това е една изключително важна възраст в живота, ако още не сте забелязали. Защото тогава се изгражда личността, характерът на човека. И тогава конфликтът е между зрялата личност и личността, която не знае коя е. Личността, която остава неоформена до края на живота. И това се случва, защото не успяваме да изградим една собствена ценностна система. В идеалния случай през пубертета родителите трябва да се държат с децата, както се държат две птички, които са си отгледали птиченца. Отначало ги хранят в човчиците, след това ги учат да летят. И след това, когато поотраснат, лекичко ги избутват от гнездото и когато се опитат да се върнат, започват да ги кълват и казват: отивай си и си създай ново твое гнездо. Така ли правят птиците? Така правят, просто защото това старото гнездо няма място за толкова много птички, особено такива големи. Това трябва да правим и ние като родители. Да приготвяме нашия млад човек за самостоятелен живот, да бъде емоционално независим. Тоест да му помогнем да се изгради собствената ценностна система, да отхвърли нашата, която сме му присъдили, и когато не сме съгласни с младия човек, да му дадем правото да бъде неправ. Защото това право му е дадено от Бога. Бог е най-големият демократ и либерал, защото Той ни е дал това право да грешим. И ние трябва да отдадем това право и на нашите деца да грешат. Да им кажем, че е по-добре да се учат от нашите грешки и на тези на другите хора. Но да им дадем възможност да се получат и от своите грешки. Защото обикновено те ни не вярват. И трябва под нашия контрол да ги оставим понякога да се опарят, за да ни повярват. В тази възраст всички създаваме някаква идеология. Какво означава да имаме собствена ценностна система? Това означава да си направим един въображаем или пък истински списък на най-важните неща в нашия живот. И когато правим избор, този избор да бъде въз основа на това, което е най-важно, което е номер едно, или номер две, или номер три. И когато трябва да изберем между номер две и номер пет, естествено избираме номер две, защото е по-важно. Но ние трябва да имаме в главата си една такава таблица, една такава стълбица,
Иначе сме тласкани от вятъра и от всяко течение, както пише и апостол Павел. В идеалния случай, когато изградим тази собствена ценностна система, стигаме до момента, в който ние решаваме, че нашата собствена ценностна система не е достатъчно добра, а Бог, който ни е създал, всъщност е направил ценностна система, която е най-добра. Отказваме се от нашата ценностна система и приемаме неговата. Това става в идеалния случай. Но затова се иска да бъдем достатъчно зрели, за да го направим. В тази възраст, естествено, човек е под силното давление на своите връстници, които се опитват да го направят като себе си. И той се опитва да спечели тяхното одобрение, защото все още е емоционално зависим, включително и от тях. Да си емоционално независим означава да не зависиш от одобрението или от критиката на другите хора, когато вземаш решение. А да вземаш решение само единствено въз основа на твоята или Божията ценностна система. И когато всички други са против теб, но знаеш, че това е, което трябва да правиш, да го направиш със сълзи на очи, знаеки, че никой няма да те разбере, никой няма да ти влезе в положението. И когато всички ти ръкопляскат, както чухме вчера от пастър Хо, но ти знаеш, че не си направил най-доброто, ти да не се възгордяваш, да не се радваш на аплодисментите, а да отсъдиш по мерките, които са записани в твоята или Божията ценностна система. Много малко хора постигат тази истинска емоционална независимост. Всички обичаме някой да ни похвали, да ни каже браво. И никой не обича да го разкритикуват, да го обвиняват и да го упрекват. Но когато човек постигне това, това е единственото достатъчно и необходимо условие той да обича. Защото в Библията има три гръцки думи за думата любов. Има филия, която всеки притежава от деня на рождението си. Тя е основа на това, което ни харесва и което не ни харесва. И животните имат такава любов. Тя се основава на това, обичам, не обичам, защото ми харесва или не ми харесва. Това е детинската любов, това е любовта между майката и детето, това е естествената любов между нас, приятелите, братята и сестрите, за която не се изисква никакво усилие. Той е като да обичаш шоколад или да обичаш малко котенце или свинче, защото те просто изглеждат милички. Когато станем вече в възраст да имаме и така малко полови хормони, получаваме другата любов, наречена Ерос, която често бъркаме с истинската любов, която се нарича Агапе, която е любовта, за която се изисква усилие, за която се изисква решение, която е плод на нашия избор. Това е любовта, която единствено може да дадем, но не и да получим. И да получим радост и удовлетворение от това, че сме я дали. Но тази любов е способен само човек, който е емоционално независим, който е зрял достатъчно, да бъде жертвоготовен и да иска да дава колкото може, за да бъде щастлив и радостен и весел и доволен, както нашия човек, който нарекохме човека А. Това е зрелият човек. Защото Бог е създал съзнателни същества, способни на избор, способни да го обичат с любовта Агапе. Но само когато те са способни да правят избор, който не е основан на техните чувства, на това, което им харесва или не им харесва.
Бог можеше да направи същества, които да го обичат, без да имат право на избор, нали така? Аз мога да направя моя компютър, като натисна копчето и да ми казва обичам те. Нали така? Бог може да направи и мен така. Като натисне носа ми и аз да му казвам обичам те. Нали? Може. Но той не иска. Той иска да го обичам, защото съм взел това решение. Защото искам да го обичам. Защото съм направил този избор. Адам и Ева имаха този избор и го направиха така, както Бог им беше дал право да направят. Те казаха, не. Аз ще обичам малко повече себе си и ще направя това, което знам, че ще огорчи Бога, но аз ще направя този избор. Бог каза, добре, аз уважавам вашия избор. Аз изпратих ангели да ви предупредят до какво ще доведе този избор, но след като така сте решили, аз не го одобрявам, но го приемам и ще се съобразявам с него. Това е, което ние може да кажем на нашите деца, което правят грешен избор. Особено когато минат тази възраст на пубертета и ние не сме успели да ги убедим как трябва да си живеят живота. Но когато един такъв млад човек достигне до тази емоционална зрялост, да може да дава любов без да очаква нищо в замяна, той вече е зрял, може да обича друг човек и може да тръгне да си търси партньор в живота. Защото той е пълен с любов, която иска да даде, тя просто прилива и той търси на кого да я даде, без да иска нищо в замяна. Един такъв млад човек е вече готов да създаде семейство. И ако той в идеалния случай намери друг такъв човек от противоположния пол, който също така е пълен с любов, която иска и търси на кого да даде, те биха създали едно много добро семейство, в което всеки дава, дава, дава и получава, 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 но не защото иска да го получи, а защото той се радва не от това, което получава, той се радва на това, което може да даде. Когато тези млади хора създадат, може би не толкова млади, създадат едно семейство и започнат да си дават, дават, дават един на друг любов, те започват да имат любов в излишък, която искат да дадат на някой друг, на Бога, на другите хора. Идва момента, в който казват, тази излишна любов може да я дадем на едно малко бебе. И когато това бебе се роди, то расте в тази любяща среда, в която то се научава да обича без да ходи на училище. То може да възпроизведе тази любов след много години, когато то стане достатъчно емоционално зряло да създаде собствено семейство. Едно такова дете минава успешно при всички тези емоционални стадии, решава конфликтите успешно, придобива уменията, които трябва да придобие и възпроизвежда тази любов в семейството на следващото поколение. За съжаление, повечето от нас, искам да кажа всички, да не обидя някого, не сме израснали в такива семейства, не сме и създали такива семейства, не сме и научили децата си как да създават такива семейства. Аз самия съм пример за това как съм се провалил като родител. Но добрата новина е, че тези неща могат да се компенсират с Божията помощ във всеки един етап от нашия живот. Бог може да ни научи да даваме любов на всяка възраст. Бог може да ни направи емоционално независими във всяка една възраст. Бог може да ни даде това, което сме изгубили. Защото за Него няма невъзможни неща. Достатъчно е ние искрено да искаме да се пречупим, да се преборим с нашия егоизъм, с нашата суетност,
която ни кара да правим така, че хората да ни ръкопляскат и която е причина да се обиждаме, когато ни критикуват и да се сърдим, да отвръщаме и ние в отговор да обвиняваме, да упрекваме, да съдим и така нататък. Когато човек създаде такова семейство и започне да се грижи за децата си, той навлиза в следващата фаза, която конфликтът, който трябва да се разреши, това е интимност или изолация. Някои хора остават изолирани, самотни до края на живота си, тъй като не са успели да преминат през предишния стадий, стадия на любовта. И през целия си живот те страдат от това. Това е след като сме станали вече семейство, когато сме минали фазата на любовта. Те от 25, да кажем, от момента, в който станем емоционално зрели, докато 35-40 години, това е фазата на любовта. Фазата на интимност или на изолация, фазата на любовта. Конфликтът е между интимност и изолация. Когато сме създали семейство, тогава имаме интимност, тогава имаме интимност и с другите хора, доверяваме им се, те ни се доверяват, създаваме деца, обичаме се. И с течение на времето придобиваме способност да се грижим за повече, отколкото е нашето семейство. Когато навършим 35-40 години, вече можем да се грижим за голяма група хора, да бъдем менеджери, да бъдем ръководители. И това е вече фазата, в която ние трябва да се научим да се грижим за други хора, не само за семейството си. А конфликта, който трябва да разрешим, това е между продуктивност и стагнация. Ще ви дам просто един пример. Има хора, които са добри в това да се грижат не само за семейството си, за други хора, и те разширяват своя спектър на влияние. Те стават все по-големи началници, занимават се все повече проекти в живота, в църквата и така нататък с обществена дейност. А има други хора, които се свиват в черупката си, се страхуват за заплатката си, за работата си, за пенсията си, страхуват се да не се разболеят и така нататък. Разбрах, че приключваме. Само ще изброя следващите стадии. Когато се научим да се грижим за други хора, ние стигаме до една пенсионна възраст, в която качеството, което трябва да придобием, е мъдрост. А конфликта, който трябва да разрешим, то е между това да имаме една завършена личност или да бъдем отчаяни. Тоест, ние или допринасяме за другите хора с нашата мъдрост, или започваме да се страхуваме от болести, от обедняване или от смърт, ако не разрешим този конфликт. Пожелавам на всички да използвате тази информация за себе си и за близките си и с Божията помощ да разрешим конфликтите и да научим уменията. Амин.